Уважаеми зрители, вие сте с вечерта на Северозапада, а наш гост е един човек, чието корени са от Северозапада. Той е популярен блогър и в интернет е познат като Mr. 3 Hours. За нас удоволствие, че тук е Мартин Гергов. Здравей! Драго ми е на мен. Здравей, ти вида, професор Илия. Да. Здравей. Здравей! Ами, много ми е драго, че гостувам в вашето шоу вечерта на Северозапада и да се срещна с северозападняци, с които не съм се срещал. Най-вече съм се срещал още като малък в до 8 клас и по-точно в село Джурилово. Джурилово? Джурилово, това е